Но починал е един българин, християнин. При това с добро име в целия русински епархия, много хора го познават, създаде такива по училищата, как се казват, вероучение. Хората започнали да учат вероучение младежите. Кротък, смирен човек, така го виждам. Има в Библията стихове, не мога да ви ги цитирам сега, мисля, че бяха в Притчи и в Псалмите, но има много по-силен стих в Исус син Сирахов. Когато почине праведник, много хора съжаляват. Когато почине беззаконник и престъпник, мнозина се радват. И сега, понеже много хора съжаляват в България, може да приемем, че този човек е праведник. Нали, не съм аз, който ще го определя. Защото Господ ги тегли хората на везните. Нали, немам никакво откровение, лично аз се молих за него, Господи, открие ми, нищо не ми се откри. Вие знаете, че на мен ми се откри на времето, когато почина патриарх Кирил, не можа да влезе в Небесното царство. Когато почина пастир Дино, не можа да влезе в Небесното царство. Водачи, религиозни, не могат да влезат за този, нищо не знам. Нищо не ми е казано и нищо не знам. Но виждам, че народа, хората, нали, се изказват и казват, кротък, смирен човек. Кротък, смирен човек. Кротък, смирен човек. Кроткия е преценен. Нема някакъв революционер да дойде и да... Но какво е и каква е истината? Истината е, че българския народ се намира в духовен мрак. Това е състоянието. Нашия народ е в духовен мрак. Много хора ходят на църква. Не искам сега да хвърлям кал върху православните. Писал съм го в Отклонението. Двама митрополити Сливенски са го описали. Ходят на църква, от църквата Привратчката. Ходят на църква, от църквата Долни Богров да видят камъка как расте. Оттам отидат на Рупите да се поклонят на Ванга. Оттам отидат родопите да се поклонят на една скала, дето лекува всички болести и така нататък народа ни се намира в пълен мрак. Макар, че много от хората имат Библия. Когато се разболя едно момиче на началника на геоложки и минни проучвания, директора на геоложки и минни проучвания, отидахме с брат Светко Троянов и аз го попитах, имате ли Библия? Ето я тук в библиотека. Ето, Библия има. А вярвате ли на това, което чете Библия? А не. Каква полза, че имаш Библия? Вярвате ли? Не. Извикахме майката. Вярваш ли, че има Бог? Не. Искаш ли да се молим за дъщеря ти в името на Исус Бог да изцери? Не. Каква е тая майка, бе? И момичето, тя беше майка на 21 година, с детенце на една година. Излезнахме си с нашото излизане, тя си отива. Има Библия, ама като не вярва, каква полза. И така, моля ви се, не осъждайте, защото Господ ще ви изправи на съд и ще ви каже, айде сега да те сложат тук, патриарх. Не опит, ай теб да те сложат. Айде да ви видят, двамата. Не съдете, за да не бъдете съди. Моля ви, защото аз знам, че ще се изговорят много приказки от протестантите сега. Поради това погребение, поради обрядите, поради церемониите, поради това. Верно е, церемониите, обрядите няма да ни спасат, няма да ни помогнат. Но оставете хората да си се погребават както намерят за добре. Но вие с едно със смирение да кажем отиде си един кротък,
и смирен човек, кротък. Немаше да дига аларми, немаше да се кара, немаше да се... Ние сме свидетели на такива епископи. Събрало се в Стара Загора едно протестантско сборище. Не може така да се говори. И затова, моля ви се, успокойте се, сигурно сте гледали погребението. Това, не знам вие дали сте впечатлени, мен не ме впечатлява. Аз не искам, като умра, да ме слагат на лафет, да ви гърмат, нали, по-добре, по-кротко и смирено. И така, да си спомниме за патриарх Неофит, Бог да го прости, Бог да се измили над него. Той сега ще мине, аз това съм го видял, минава се през съда на архангелите и там тело, дело, дело, от тук са плюс, от тук милостите, но ако той е новороден, ако той е простен, минава през този съд на архангелите, вратата се отварят и Господ го посреща в лес, в радостта на Господаря си. Малко си бил верен, над много ще те постави. Дай Боже това да стане с него и с всички нас. Никой от нас да не усъства там на тая сватба на вечера. И не дейте разнася тия. Той е бил масон, той е бил член на партията, той е бил агент на държавност. Ако не знаеш нищо, затваряй си устата. Защото сега ни слушат от четири места. Знаеш ли, че е бил масон? Ами, така казват. Така казват. Това, което чух от главния вербовчик Бончо Асенов по телевизията и във вестника, в един вестник го питат. Какво ще кажете за патриарх Неофит? Беше ли агент на държавна сигурност? Беше много труден за вербовка. Това казва Бонче. Беше много труден за вербовка. А епископ Антони, сега не този, понеже мен ме интересува, защото познавах епископата. О, епископ Антони се правеше, вика, на ненормален, само и само да не се занимава с нас. Само и само да не се. Ето, това свидетелство го приемам за верно, защото е от противники. А другите, о, другите идваха сами и викат, моли да ви услужиме нещо. Може ли да ви услужим нещо? Това го казва главният вербовчик. Неопит беше много труден за вербовка. Не можехме да го прекършиме, да ни стане сътрудно. И не даваше никаква информация. Това е главният вербовчик. Когато още беше митрополит. Нали? И затова, моля ви се, не дейте се подава на такива слухове и на такива приказки. Той е бил масон, той е бил агент на държавна сигурност, той е бил комунист, той е бил член на партията. Ако знаеш и си сигурен, кажи го, ако не знаеш, ще отговаряш съдния ден. Ще отговаряш съдния ден и Бог ще те изправи на съд и ще каже. Ти на това събрание там каза, че той е бил агент на държавна сигурност. Откъде знаеш? Ами и хората говорят. Хората говорят. Знаеш ли какво пише за разносителя на слухове? На сплетни и разнасящ слухове. И така да се изправиме, Бог да го прости, българския патриар, и Бог да ни изпрати най-подходящия за България в момента. Защото има човек, който в даден момент не е подходящ за патриарх, но в друг момент е много подходящ. Господи, слава да бъде името Ти, Ти всичко знаеш, молим и Ти сега да ни простиш и на всички нас, които изговореха Тия думи против българския патриарх, който
вече е пред теб и ти си, който ще кажеш своята тежка дума. Ние, като християни, разбираме, че един християнин си отишъл от тая земя и нашето желание е той да бъде там, където си ти, където са твоите ангели. Амин. И да гледа славата ти, която ти е била дадена преди сътворение на света. Амин. Молиме ти, Господи, това отиване на патриарха да не бъде за възгордяване, за разцепление, за омраза, но да бъде за смирение. Да разберем, че ако патриарха си преминава и ние можем всеки миг да преминем от тая земя. И ще даваме отговор за това, което сме говорили, за това, което сме мислили и за това, което сме правили. Ще даваме отговор пред съдята на Вселената. И затова те молиме, Святи Боже, да не ни осъдиш. И ако някой от нас е осъдил патриарх Кирил, молиме ти да му простиш, защото не си ни направил съдии, а си ни направил молители. Господи Исусе, днес ние ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята мъка на Голгота на кръста. Ние Те молим и за болните, които са на това място. Смили се над нас и помилвай ни. Молим и Ти за Емилия, която с Божията помощ е дошла на нашето събрание едва-медва. Ходи с тия нейни крака, болни, Господи, и цари краката. Господи, укрепи краката. Укрепи моя крак, да мога да стъпвам, да стоя прав, да ходя. Макар, че съм на възраст, аз знам, че ти можеш да изцериш краката ми, да ходя, да стоя прав и да проповядвам святото Евангелие. Молим и те, Господи, да ни помилваш, да ни простиш, да ни благословиш, да ни изцериш, да изцериш и нашите близни. Благодарим и ти за Николай, че е излезнал от кома на 69-я ден. И ние те молим сега да промислиш за неговото бъдеще, защото няма кой да се грижи за него. Неговата жена е болна, майка му е престаряла и болна. Молим и ти да промислиш и за него. Мили се за нас, помилвай ни, благослови ни. И сега да мислиме и за нас, че и нашите дни може да са преброени и ще се явиме пред съдята на Вселената. И ти ще отсъдиш. И затова сега те молиме, прости ни, Господи, каквото сме съгрешили против свещениците, против пастирите, против патриарх Неофит, каквото сме изговорили, което не ти е угодно, прости ни, Господи. Помилвай ни и благослови ни и присъствай на нашето събрание. Слава да бъде името ти, поклон на святото ти име, свята Тройка. Амин, амин, амин. Поклон с това, което казва за българския народ, за че е в духовно. Преди една седмица, рано сутринта, ставам с едно вътрешно така от тук, Исаия 52-54. И аз първо се помислих 52 глава, 54 стих, но няма 54 стих, 52 глава и 54 глава. И вярвам, че това се отнася за църквата и отделно за всеки един християнин. Нека всеки, който иска да се чете тези две глави, Исаия 52-54 и да размишлява. 53 не е да прескача. Не, това ми сте дали сега, няма да я прескачам. 53-та глава. 52-та глава и 54-та от книга Исаия. Имаше един брат, Сашо, долу в дружба, като бехме, той казва, Святия Дух ми каза да прочетеш Исаия 68, 21 стих, викам, нема 68, ами тогава друг стих. Святия Дух не може да прави грешки. Така, сега беше
42. 52. Ето, 5-2. Кой стих? 5-2. Цялата глава и 54-та глава. Я се размишлявам. Така, 52, значи цялата глава. 53-та глава е за Господ Исус Христос. Да, е ясно. Можем да я прочетем. Но 52-та, какво да четем от нея? Кой стих каза? Цялата глава, защото като прочетем... Цялата глава, 52-та. Има... По-добре 53-та да прочетим. Дигни се, дигни, облачи се, облечи се в силата си Сионе, облечи се в дрехите на всички, на величието си. Иерусалим е свети и граде, защото от сега няма вече да влиза в тебе необразен и нечисто. Отърси се от себе си праха, стани, пленени Йерусалиме, снеми веригите от врата си и пленена дъще Сионова. Защото той казва Господ, за нищо бяхте продадени и без сребро ще бъдете откупени. И още той казва Господ Бог, народът ми ходи попреди в Египет, за да поживее там. И Асур го притесняваше без причина. И сега какво имам тука? Казва Господ. Народът ми е взет даром. Владетелите им без нея, казва Господ. И постоянно всеки ден името ми се хули. Затова мой народ ще узнае името ми, затова ще узнае в оня ден, че аз съм същият, който казва, ето ме, колко прекрасни си върху планините нозете на благовестника, който възвестява мир, благовества радост, проповядва спасение, който говори Сиону, Бог твой се възцари, ето гласа на твоите стражари. Те издигнаха глас, и всички заедно ликуват, защото с очите си виждат, че Господ се връща в Сион. Тържествувайте, пейте заедно, развалини Йерусалимски, защото Господ утеши народа си и изкупи Йерусалим. Възпретна Господ светите си мисли пред очите на всички народи и всички краища земни ще видят спасението на нашия Бог. Идете си, идете си, излезте оттам, не се допирайте до нечисто, излезте из средата му, очистете се вие, които носите съдовете Господни, защото не ще излезете набързо и не ще побегнете, защото пред вас ще тръгне Господ и Бог Израилев ще бъде отзаде на стража. Ето моя раб ще благоуспее, ще се въздигне, ще се възвиси и възвеличи. Както мнозина бидоха смаяни, гледайки на него, толкова сликът му беше обезобразен, повече отколкото на всеки човек, и видът му повече отколкото на синовете човешки. Така той ще смае много народи, царе ще заговорят пред него, ще затворят пред него устата си, защото ще видят онова, за което не им е било говорено и ще узнаят каквото не са слушали. Господи, кой е поверил на това, що е чул от нас и кому се откри мисцата Господня? Защото той изникна пред него като младочка и като израстък и суха земя.
Няма в него ни изглед, нито величие. Ние го видяхме и в него нямаше изглед, който да ни привлича към него. Той беше презран и унизен пред людите, мъж на скърби и изпитал недъзи. И ние отвръщаме от него лицето си. Той беше презиран и ние за нищо го не сметахме. Но той взе върху си нашите немощи и понесе нашите недъзи. А ние мислехме, че той беше поразяван, наказван и унизяван от Бога. А той бе изпонаранен за нашите грехове, мъчен за нашите беззакония. Наказанието на нашия мир биде върху него и чрез неговите рани ние се изцелихме. Всички ние блуждаехме като овце, отбихме се всеки от пътя си и Господ възложи върху него греховете на всинца ни. Той бе измъчван, но страдаше доброволно и устата си не отваряше, като овца биде той заведен на клане. И както агне пред стригачите си е безгласно, така и той не отваряше устата си. От затвори съд той биде грабнат. Но рода му кой ще обясни, защото той бе изтъргнат от земята на живите за престъпленията на моя народ и претърпя смърт. Отредиха му гроб с злодейци, но той биде погребан у богатия, защото не бе сторил грях, а в устата му нямаше лъжа. Но Господ биде угодно да го съкруши и той го предаде на мъчение. А кога душата му принесе умилостивителна жертва, той ще види дълговечно потомство и волята Господня успешно ще се изпълнява чрез неговата ръка. С доволство той ще гледа подвига на душата си чрез познанието, което ще има за него. Той, праведникът, моят раб, ще оправдае мнозина и греховете им върху си ще понесе. Затова аз ще му дам дял между великите и със силните плячка ще дели, задето душата си на смърт предаде и към злодейце биде причислен, когато между това той понесе върху си греха на мнозина и за престъпници стана ходата й. Амин. Кажете някоя песен. Емилия, кажи една песен. Твоята любима песен. Еми, да се изправим, когато пеем първата песен. Димчо, ти си наред. Yes.
бил от грях и смърта, ще славим в небето ни Тебе сега. Имаше в Кесара един човек на име Корнилий, стотник от полка, наречен италийски. Мъж благочестив и богобоязлив с целия си дом. Той правеше на народа много милостини и винаги се молеше Богу. Около деветия час през деня той видя явно във видение ангел Божий, който влезе при него и му рече: Корнилие! А той се вгледа в него и уплашен каза: Какво, Господи? Ангелът му отговори: Твоите молитви и Твоите милостини възлезоха за спомен пред Бога. И сега прати човеци в Афиопия и повикай Симона, наречен Петър. Той е на гости от някой си осмар Симона, чиято къща се намира при морето. Той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом. Като си отиде ангелът, който му бе говорил, Корнилий повика двама от своите слуги и един благочестив войник от ония, които постоянно се намират при него.
и като им разказа всичко, прати ги в Иопия. На друг ден, когато те пътуваха и наближаваха до града, Петър около 6-я час се качи на полския покрив на къщата да се помоли и като огладня поиска да яде. Докато му приготвиха, той се унесе и вижда небето отворено и някакъв съд да слиза към него. Сякаш голямо платнище, привързано за четирите краища и спускано на земята. В него имаше всички земни четвероноги, зверове, влечуги и птици небесни. И чу се глас към него, стани Петре, заколи и аз. А Петър рече, не Господи, защото никога не съм ял нищо мръсно или нечисто. И повторно глас биде към него, което Бог е очистил, ти не читай за нечисто. Това биде три пъти и съдът пак се дигна към небето. И докато Петър беше в недоумение, какво ли значи видението, което видя, ето човеците, пратени от Корнилия, разпитвайки за Симеонова къща, спряха се пред вратата. И като повикаха едного, питаха, тук ли гостува Симон, наречен Петър? И докато Петър размислеше за видението, духът му рече, ето, търсете трима души. Стани, слез и иди с тях, без да се двумиш, ни най-малко, защото аз ги пратих. Като слезе при човеците пратени от Корнилия при него, Петър рече, аз съм той, когато търсите, по каква работа сте дошли. А те отговориха, стотник Корнилий, мъж добродетелен и богобоязлив, с добро име между целия народ юдейски, получи от ангел свети откровение да ти повика в къщата си и да послуша твоите речи. Тогава Петър ги покани вътре и на гости, а на третия ден стана и отиде с тях. И някои от иопийските брата заминаха с него. На следния ден те влязоха в Кесария, а Кесария ги чакаше, а Корнилий ги чакаше, като бе свикал своите роднини и близки приятели. Когато Петър влизаше, Корнилий го посрещна, падна пред нозете му и му се поклони, а Петър го дигна и каза, стани и аз съм човек. То тук на два пъти доста е дълга, брат Христо иска по 4-5 стихове да четем. Не може по 4-5 стиха, защото малко има да се каже. Разбирате ли кой човек е угоден на Бога? Мъж благочестив, богобоязлив с целия си дом. Целият дом е богобоязлив и благочестив. Той правеше на народа много милостини и винаги се молеше Богу. Около 9-я час през деня той видя явно във видение ангел Божий, който слезе при него и му рече, Корнилие! А той се вгледа в него и уплашен каза, какво Господи? Ангелът му отговори, твоите молитви и твоите милостини възлезоха пред Бога. Чувате ли кога ще възлезат нашите молитви и милостини? Когато сме благочестиви, когато сме смирени, когато сме кротки, когато сме богобоязливи, тогава Господ ще чуе молитвата, кога се перчим. Перчеми, че ние сме най-най-най-най. Ние сме най-праведните, ние сме новородени, ние сме кръстени два пъти в течаща вода, ние имаме Святия Дух, ние имаме видения, ние имаме откровения. И тук питам ония, които дойдоха при мене от Божия църква и казвам, ние не вярваме в ангели. В каква Библия вярвате, бе, братя? В каква Библия на покойния, нали, царство му, небесно, величко, велик, родините му, ние не вярваме в ангели. Ние не вярвате в ангели, но тук
Библията пише, че ангел Божий му се яви в 9-я час. Това означава, 9-я час означава 6 часа през деня. Около 6 часа. Му се яви ангел Божий и му каза: Корнелие, какво, Господ? Твоите милостини и твоите молитви възлезоха за спомен пред Бога. Виждате ли какво приема Господ? Приема милостини и приема молитви, а не баба и тлъци. Ние сме от най-праведните. Ние сме супер християни. Твоите молитви възлезоха за спомен. Аз съм се заблуждавал, като съм мислил, че Бог не чува хората, които не са кръстени. Които нямат водно кръщение, Бог не ги чува. Те са езичници. Ама беше ли кръстен Корнели? Не. Не беше. Имаше ли дарбите? Имаше ли видение? Имаше ли, говореше ли езици? Ми нямаше. Ама видя ли видение? Ами видя. Яви ли си му се ангел? Ми яви му се. Защо? Ами защото неговите благочестиви деяния са възлезли при Бога. Възлези се. Какви са тия благочестиви и милостиви? Да приглеждаш сиромаха, да посетиш болния. Не само да го посетиш и там да му надуеш главата. Покойният Иван Зарев каза: Абе, моля ви се, като ходите при болни, съобразявайте, че болните са болни. Те не могат да седат да ви слушат там, вие се препирате, съберете се при някой болен, почва да се карате и с часове седите там. Посетете го, ако може, помогнете му, обслужете го нещо, направете нещо за него, направете за болния нещо. И така, това се изисква от нас. Ако искате Господ да ни се прати ангела си, това трябва да правим. Твоите милостини и твоите молитви възлезоха за спомен пред Бога. Нито една милостина и нито една молитва няма да остане не, да не възлезе пред Бога, освен ако е себична и молитва, с която да ми се сърдат някой, че съм чувал, че се молят аз да умра. До кога ще го дариш това, Петър Велев? До кога ще ги дойде да се прибира вече? Нали? Да ще я чуя ли такава молитва? Нема да я чуя. Това е негова работа. Негова. И съм чувал и за други братя, възрастни братя. Абе, за кого търпи това сега, бе? До кога ще живее това? 90 години. Това е негова работа. Той ще каже кой до кога ще живее. Сега, моята сестра Миличката е на 95. И какво да прави? И тя вика: е, до 100 години ще живее. И какво като живееш до 100? Какво са 100 години? Нищо. Един миг, 100 години. Какво като живееш до 100 години? И така, могат ли ангели да ни се явяват? Ми могат, така пише Библията. Могат да ни се явяват ангели и да ни предупреждават. Както се явиха ангела на Корнели. Така че прощавайте вие, братя там от събранието на брат Величко Велев. Къде сте? Да скъсаме ли това листо тук? Знаете ли какво пишат някои братя, които служат с тия служение за освобождаване на демонично натоварени хора? Има хора, които са обладани от демони, и те мразят отделни части от Библията. И има такъв случай, описан такъв случай, в който една жена от една евангелска църква, която е била обладана, си е купила в къщата, имала 6 Библии, но и на 6-те Библии е махнала историята Лука 5 глава. С гадарини, скъсала ги и ги е фърлила. И иска Библия, без да има Библия в нея да се говори за демони. Иска Библия, в която да ни е угодна на нас.
И когато ние говориме такива и четеме такива цитати от Библията, някои хора, които са обладани, почват да реагират и да негодуват. Почват да негодуват. Другия проблем е на много християни, които казват, ново богослови ги наричат, които казват, че след като е написана Библията, няма нужда от видение, откровение и дарби. Библията ни е достатъчна, ние си имаме Библия, тя е написана и повече няма нужда от никакви видения и откровения. И да, ама точно в Библията пише, че на 1200 места, ако не се лъжа, в Библията пише за ангели. 1200 места в Библията е спомената думата ангел. И около 200 места е споменат падналия ангел, Сатанаил или Сатана, или дявола. Около 200 места. Така че ние не можем тия места да ги ухъсаме от Библията и да кажем, еми имаме си Библия. Ма нали тая Библия за това пише? За да знаем, че те съществуват, че те са тука. Ангелите са тука и демоните са тука и те търсят кого да се борят. И търсят кого да го вкарат в грях, за да може след това да имат власт над него и да го бият. И да го малтретират. И така ангелът каза на Корнелий да изпрати в Йопия и да извикат апостол Петър. Той се намираше в Кесария. Аз съм запомнил, защото разстоянието от Йопия до Кесария е 45 км, от София до долу към Арти също е 45 и аз за това го помня, че е много лесно за запомнен. Как са отишли тия хора от Йопия до Кесария? Тогава не е имало. Сега ще казвам, 45 км, за половин час съм там. Не знам как са пътували. Може би пратениците на Корнелий са пътували с коне. Но ние тук четеме, че апостол Петър, освен че сам е тръгнал, нали, с него са тръгнали и други евреи, за да отидат дома на Корнелий. И трябвало да има някакъв превод. Може да са тръгнали и с каруца, или на магарата, или на коне, но пътя е доста за онова време, 45 км. И тук стигаме до видението на апостол Петър. На другия ден, когато те пътуваха към Йопия, пратениците, апостол Петър се качи на покрива в Близкия изток, в Израел. Може би виждате по телевизията сега, няма такива покриви. Там покривите са равни. И там много често мъжът се качва на покрива и там си пие кафето и жената му донася и той гледа отгоре от покрива. А пък апостол Петър се е качал на покрива отгоре да се помоли на Бога. И като се е молил, се е унесъл и вижда плащаница с разни нечисти животни. И чува глас: Петре, заколи и яш. Петър отговаря: Никога, Господи, защото нищо нечисто не е плезнало в устата ми. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не считаш. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не чистиш. Ето, трима души те чакат, иди с тях, без да се двоумиш. И сега, какво става? Има ли видение? Ами има. Има апостол Петър, има видение, една плащеница слиза отгоре с нечисти животни. Змии, влечуги, прасета, сигурно и други неща, които евреите са считали. Според Моисеевия закон, нали, гарги, врабци и такива, да не се ядат.
Нали знаете какво казва закона? Животно, което преживля, има раздвоено копито, може да ядете. Но което преживля, но има лапа, като заяка, не може да ядете. Което има раздвоено копито, като прасето, но не преживля, не трябва да яде. Значи тия две неща трябва да се съобразява. Но това е Стария Завет, защото когато Господ каза това, което излиза от човека, това осквернява човека, а не това, което влиза, то не осквернява човека, като каза тия думи, освети всички ястия. И така, не се притеснявайте, да не почнете сега да гледате какво месо ядете или какво разбира се сега от неделя, от утре започва Великия пост за ония, които ще постят, православни и други християни. Поста означава нищо, което е от животински происход. Сега има такива учители, които казват, че и мед не трябва да ядем, защото и пчеличката е животно, но никъде не пише Библията, че мед не трябва да ядем. Освен ако сме обрекли пълен пост. Вие знаете за сина на Асул, че без той да знае, яде мед и Сол беше заклел израелския народ, който до вечерта наруши поста да бъде убит. И искаше сина му да бъде убит, но народа го запази. И така апостол Павел вижда, Петър вижда видение. Може ли днеска Панчо и брат Христо да имат видение? Може. Може ли некои от вас да има видение? Може, не се страхувайте. Но кажете какво виждате. Кажете какво. Ето, сестрата каза за да прочетем тая глава и тая следващата. И двете глави са много важни. За освобождението. Да бъдем освободени. Как? Чрез Господ Исус Христос. Той е освободителя на България. Той ще ни освободи от атеизъм и от безбожието. Амин. Той ще ни освободи. И ние на Него трябва да се молиме и да принасяме пост и молитва. И така по-натам ние четеме, че апостол Петър стана. Това време дойдоха пратениците и той ги прие. И докато Петър размишляваше за видението, духът му рече: ето, търсят те трима души. Стани, слез, иди с тях, без да се двоумиш, ни най-малко, защото аз ги изпратих. Не Корнили, аз ги изпратих. И Бог ги изпрати. Всичко се ръководи от Него. Бог ръководи нещата. Като слезе пред човеците, пратени от Корнили, при него Петър рече: аз съм той, когато търсите, по каква работа сте дошли? А те отговориха: стотник Корнили, мъж добродетелен, богобоязлив, с добро име между целия народ юдейски, получи от ангел свети откровени, да те повика в къщата си и да послуша твоите речи. Тогава Петър ги покани вътре на гости и на другия ден стана и отиде с тях. И някои от юпийските братя заминаха с него. На следващия ден те влязоха в Кесария, а Корнили ги чакаше, както бе свикал своите роднини и близки приятели. Разбира се, не само неговия дом, деца му, жената му, но и роднини, братовчеди и роднини, които имал ги събрал, за да може да чуят
Божието Слово. И приятелите си заможи да чуят. Когато Петър влизаше, Корнелий го посрещна, падна пред нозете му и му се поклони. А Петър го вдигна и каза: «Стани, и аз съм човек». Стани, и аз съм човек. Вие знаете, че тук има едно залитане, че ние не трябва на никой човек да се покланим. Протестантите масово го проповядват това. Не може да се поклоним на никакъв човек. Това е една ерес. Ерес. Не може да се поклоним. Когато Авраам се поклони, Яков се поклони на брат си. Братята на Йосиф какво направиха? Поклониха му се. Поклониха. Извършиха ли грех? А знаете ли защо е това? Защото превода в протестантските библии е изопачен. Превода на гръцки е писано е. На Господа, своя Бог да се поклониш и само на Него да служиш. А евангелистите са го изопачили. Само на Господа твоя Бог да се поклониш и на Него да служиш. Само са го преместили по-напред. И сега не може да се поклониш на никого. Можеш да се поклониш на баща си, на майка си. Можеш. И това, което православните правят и се кланят на поповете, им целуват ръка, това е голям грех. Това се проповядва по... А това към какво води? Към какво води? Към гордост. Към перчене. Кой съм аз? Кой съм аз да се покланям и да целувам ръка на дедо поп? Знаете ли как мен са ми учили? Баща ми имаше още 5 братя и 3 сестри. И той така ме учил. Когато видиш леля ти, или чичо ти, или буйна ти, или стринка ти, покланяш се и целуваш ръка. И аз съм целувал ръцете на лелите ми, на чичовците ми. И знаете ли каква обич имаше между какво разбирателство, каква обич имаше между тия мои роднини? За това, че съм се поклонил на чичо ми и съм му целунал ръка. И той ме е погалил и е казал: Бог да те благослови. Бог да те благослови. Или съм целунал ръка на стринка ми, сестра на това жена на чичо ми. Или пък сестра на баща. Така бехме учени. А сега вижте какво е младеща. Защо? Защото са научени да не се покланят на никого. И да не признават никого. Нито баща, нито майка, нито учител, нито директор, нито началник, никой. Никой. И сега Корнелий е бил научен така. Обаче той е паднал на земята да се поклони на апостол Петър. И апостол Петър го вдига и му казва: «Стани, и аз съм човек». Падна на земята и му се поклони до земята. А той е мислил, нали, все пак, че апостол Петър е Божий представител, Божий служител. Божий служител. Поне да не падаме пред краката на пастирите и на свещениците, но можем да ги почитаме. Можем да наведеме глави пред тях. А не само можем, а трябва да наведеме. А така ли? Така ли е?
подигравки с свещеници, подигравки с пастири, подигравки с проповедници, подигравки, игри. Видях един поп, 1:0. Играят си на 1:0. Че е видял поп. И утре той негов син ще стане, ще се чуди, че стане престъпник. Ами ще стане. После четем. И аз съм се кланял като дете, като видя дядо поп и му целувам ръка. Дядо поп, ама съм бил много малък, за да задам този въпрос на роднините ми. Абе, дядо поп има ли джобове? Викам, защо? Питат ме, защо? Ми, защото ако си целу на ръка на стринка ми, тя извади някакво бобонче и вика да си жив и здрав и да даде нещо. Ако целу на ръка на чичо ми, той ми даде 2 лева да си купа дъвка или нещо друго. А па дядо поп нищо не ми дава, вика. Той само ме погали да си жив и здрав, моето момче. Обаче беше им казал, това дете вярва в Бога. Как е познал, не знам. Той е разбрал, че аз от дете вярвам в Бога. Това дете вярва в Бога. Аз ги наблюдавам. Влизат в църквата, тичат напред-натам. Той влиза, отиде пред иконостаса и се вглежда в едната икона, в другата, гледа там по... И стои, вика, със страхопочитане, като стар вярваш, нали, нема да търчи и да се бута в църквата. Ами, какво е важно? И възпитанието е, братица. Ма възпитавайте децата си. Ама питайте учителите каква лудница е в училището. Никакво уважение. Учителки ми казват, само чакам да се пенсионирам, вика, и да се махам от тая лудница. Защо е така? Ами защото е тая книга е изхвърлена настрани. И ги учат да бъдат смели, силни, да побеждават, да се налагат. И така, следващия път ще продължим, защото имаме и тук доста работи да поговорим, понеже и сега пък имаме и друга работа. Нека да вярваме, че Господ дава видения, че Господ праща ангели, че ангелите присъстват на това събрание. Аз не знам какъв беше този човек с бели дрехи, но с умачкана такава върхна дреха, нали, като на лекар. Може би нещо е... Не е както трябва пред Господ, който ми каза за това, че ни наблюдава. Това може да означава, че сме наблюдавани не само аз, и вие, съседите ви, близките ви, роднините ви, всеки си прави извод за вас. Какви хора са? Какви хора сме? На новата работа, когато отидах, им направи впечатление на колегите. Като си събрахме, виката, бе, къв си ти, къв човек си, къв мъж си ти, бе? Вали, не сме те чули ти да кажеш един мръсен вид, да напсуваш някого, да напсуваш директора, да напсуваш началник. А викам, защо трябва да ги псуваме това? Вие чувате ли се какво говорите? Да безчестите майките на колегите си. Ма това е добър ден, бе. И имахме един строгар, Бог да го прости. Много добър, много такъв кротък, учтив, внимателен. Обаче разказва, че е страшно отвратителни и гнусни вицове. И моите колеги, които не беха, те не беха вярващи. Ме карат, спомням си един от тех, вика, бай Пешо, ела да те черпа едно кафе в 10 часа почивка, има малко.
А онзи, добър човек, услужлив, ще ти направи, стругар беше. Абе, излезнахме от помещението и той ме пита, абе, тоя Димитър, с тия ли остая деве? Абе, с тия ли остая де тоя човек? Ама гнусни! Какво означава това? Има нечист дух там. И тоя нечист дух се старае да замърси цялата атмосфера. Цялата атмосфера. И затова та атмосфера сега се мърси от много голямо разстояние. Порното. Порното мърси душите на маса народ. И хората, които гледат порно, едва ли ще могат да се опазят от сексуалните бесове и сексуалните грехове. Трудно ще се опазят. И затова внимавайте какво гледате. Внимавайте какво слушате. Аз знам, че много братя са се изфърлили телевизорите. Обаче на телефоните гледат същите гнусоти. Същите буклуци и същите гнусоти. А защо ги рекламират? Защо? За да може да умърсат хората. За да бъдем нечисти пред Бога. И когато застанаме на молитва, Той да не ни чуе. Внимавайте какво слушате, внимавайте какво гледате. Внимавайте какво четете. И свърлете, ония богохулни книги от домовете си. И свърлете ги. Вчера ми се обади една сестра, която сега е повярвала. Дошла е нейната снаха от тях и е казала, тая книга. И тя се е съгласила. Николай, говорих, не знам кой, съгласна съм. Искам моя дом да е чист. Искам дома ми да е чист. И така, сега ние ще застанем в другото служение. Трябва да прочетем нещо друго. Но преди това трябва да си кажем няколко думи, че трябва да внимаваме големата грешка, която правят жените, че когато са неразположени, взимат от господната вечера. И тогава в това състояние може да попаднат под влиянието на демоните и да бъдат обладани. И това да е причината за такова нападение и на такова бръзване. По-добре, когато сте в това състояние, стойте на страна от църквите. Сега, нали, една сестра попитала свещеника, може ли това състояние да ходи на църква? По-рано не можеш се, сега може. Може ли това състояние да влезе в алтара? По-рано не можеш се, сега може. Не може по-рано, Господ не се е разделил на до 9 септември и след 9 септември. Такова деление няма. Това, което е било нечисто преди, нечисто е и сега. И сега. Извинявайте, че го казвам, но ако някой от вас са ходили и са целунали ръката на патриарха, той е мъртъв човек, не взимайте. Ама той е светет, може да е светет. Но тялото е мъртво. Тялото е мъртво. Внимавайте. Идете, измийте се и докато залезе слънцето, сте нечисти. Това е истина. Това е Божието слово. Разбира се, някой път отиват в крайности,
който отиде до гробищата и достави едно от цветя на баща си на майка си, той става речист. Не е така. Не е така. И така ние ще прочетеме 11 глава. Няма да четем цялата глава. Ще продължаваме да четеме това, което е в 10 глава. Коринтяните, 10 глава, 16 стих. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причестяваме от един хляб. Гледайте Израиля по плът. Оние, които ядат жертвите, не са ли съобщници на жертвеника? Се причестяваме и затова мнозина ще чуете по евангелски. Това не е причастие. Ние не се причестяваме. Еми, какво правите тогава? Ние пък се причестяваме. Ние се причестяваме, защото сме съпричастници, като ядеме от хляба, който Господ преосъществява в тяло Христово и виното, което е кръвта Христова. Защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причестяваме от един хляб. И така, аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Иисус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявам. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем ядете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде той. Затова който яде този хляб или пие чаша Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господни. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бяхме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдеме съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдеме осъдени заедно с света. Амин. Боже да седне. Който яде от този хляб и пие от тая чаша, възвестява смъртта на Господа, докле дойде и той. Който яде недостойно от този хляб и от тая чаша, ще бъде виновен не срещу символите, а срещу тялото и кръвта на Господ Исус Христос. Ще бъде виновен срещу кръвта на Исус, срещу тялото на Исус. Ще бъде виновен, който яде и пие недостойно. Затова нека да внимаваме как пристъпваме и как вярваме, със страхопочитание ли пристъпваме. Със страх и трепет ли пристъпваме. Или все така, със самочувствие, че сме големи светци и сме много важни. Трябва да си спомним какво се е случило на Голгота на кръста.
Трябва да си спомним как беше предаден Господ Исус Христос от един от Неговите ученици. Как беше предаден за 30 сребърни. Какво ще ми дадете да ви го предам? Само че тук трябва да обърнем внимание на нещо, което стана. Исус му даде от тялото си. И след тялото, какво стана? Сатана влезна в него. Юда беше вече обладан от Сатана. И той отиде и извърши това престъпление. Когото целуна, обърнете внимание, Сатана е съветник на такива хора. Как полукап хитър начин да успява. Когото целуна, той е. И той доведе слугите на първосвещениците, намериха Исус в градината, отиде при Господ Исус, прегърна го и го целуна. А Исус му каза, Юдо, целувка ли предаваш своя учител? С целувка ли предаваш своя учител? Може би това е такава практика на предателите да бъдат много учтиви, много любезни към тия, които предават. Един от тия, които ме е предавал, ми казва веднъж, брат Петио, ние много те обичаме, а той е ходил и ми е предавал. Другия също ме канеше от тях на гости и слагаше трапеза пред мене, а отдолу тук под масата е залепал послушателното устройство, взимал го е какво сме си говорили и го е носил Държавна сигурност. И по-късно, когато се разболя от рак, даде това устройство на брат Димчо да ми го доведе, да ми го донесе и аз да го видя. Ето с това устройство те записвам, когато си му ходил на гости. И беше много любезен, много гостоприемен, много учтив към мене. Затова внимавайте с прекалено учтивите хора. С прекалено учтивите и много любезни. Учителю благи, защо ме наричаш благ? Един Господ е благ. Какво е това? Учителю благи, да се подмажем на Господ. И по-натам какво се случи? Веднъж, като разговаряхме с едни студенти, те ми казаха, е защо вашия Господ не е промислил за спасението на един от неговите ученици, да направи всичко възможно, за да се спаси? Промислил е. Как е промислил? Ами той излезе пред тия, които щеха да го арестуват и каза, кого търсите? И те казаха, Исуса Назарянина. Той излезе и каза, аз съм. Три пъти ги попита. Аз съм. Ако мене търсите, останалите ги оставете да си отидат. След като всички видяха, аз съм, защо трябваше Юда да ходи да го целува? Защо трябваше? Но той отида след това и го целува. Защо? Ми заради 30-те сребърника. Заради 30 сребърника. И веднага се намериха хора, които го вързаха, почнаха да го бият. И преданието предава, дали е вярно, не знам, че един от слугите на първосвещениците е ударил плестик на Исус и му е казал, познай кой те удари. А това бил оня, болен от 38 години при капалната витезда, която Господ го е изцелил. Аз не се очудвам.
защото аз знам за хора, които беха на смъртен удар и се молихме за те, Бог ги изцери и след това те балваха огън и жупел срещу мен и беха готови да свидетелстват против мен. Както и господин Куршумов, който ми се обаждал по телефона, моля ти се, много съм зле, моли си за мене. И знаете какво избълва там в Първа евангелска църква. Каква гнусота избълва срещу мене. Лъже свидетел. И аз съм сигурен, че Куршумов ще бъде наказан. Той твърди, нали сега е казал на брат Сашо, че абе, некои чакат аз да бъда наказан, ама няма да стане. Сега аз се изселих и живея в Трявна и там няма такива нали, строежи, откъдето да ме удари. Абе, човече, къде ще си скриеш от Божия гняв? Аз ти казвам това, което пише Библията. Можеш да се обзаложиш, че лъжец свидетел няма да остане ненаказан. Можеш да се обзаложиш. И аз ви казвам, тук говоря пред Бога, че това, което е избълвал там Първа евангелска, е лъже свидетелство. Абсолютно лъже свидетелство. Това, за което той ме е обвинявал, не съм и помислил. Мисъл не ми е минала пред глава. А защо го правят? Ми, за пари. Защо го правят да ходят? И е казал там, в Горна Оряховица или в Велико Търно. Видяхте ли? Разтурихме събранието на Петър Вел. Виждате ли как се пред сами се издава? Видяхте ли? Разтурихме. Какво сте разтурили? Какво разтурихте? Това събрание, моли. Но то е на Господ, бе. Къде сте тръгнали? Тръгнали сте на там, където е тръгнал Юда Искариотски. Натам вървите, вие, които разтурате събранията на християните. Натам вървите. Петър Велев е Толстой, Петър Велев е не знам какъв. Лъжи и лъже свидетелства. И по-натам вързаха го и го закараха при първосвещениците. И там един от първосвещениците отново го удари. Исус каза, ако съм казал нещо лошо, защо? Кажи как, лошото, покажи лошото. Ако ли не съм казал лошо, защо ме биеш? Защо ме биеш? И защото съществува неправда и беззаконие. Ти ли си, заклеха го в името на живия Бог? Ти ли си? Аз съм. Каза истината. И първосвещеника си разкъса дрехите. Какво? Имаме нужда ние от лъжи от свидетел. А тия свидетели бяха всичките лъжи свидетели. Намират се хора лъжи свидетели. А те същите тия знаят закона и писанието, което казва, можеш да се обзаложиш, че лъжи свидетел няма да остане ненаказан. И отиват и свидетелстват против Исус Христос, че Той е такъв, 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 че Той ще разруши храма, че Той ще го събори и така нататък. Нали? Те казват нещо, за което Той наистина е казал, че разрушете Той е храм на тялото и Той ще го въздигне. И по-натам не можеха да го осъдат и го заведаха при Каяфа, първосвещеника. От Каяфа при Пилат Понтийски. Не намирам никаква вина в този човек. Не намирам никаква вина в този човек. Той няма вина да бъде осъден. Ако не го осъдиш, той прави себе си кесар, прави себе си цар. Ти не си приятел на кесара, ако не го осъдиш.
Има такъв обичай да ви пусна един осъден за убийство или него да ви пусна. Пусни ни Варава. Още едно нарушение на Божиите заповеди. Онзи, който оправдава виновен, е също като такъв, който обвинява невинен. Ем оправдават виновен, ем наказват невинен. И тогава Пилат каза: дайте ми вода, измисли ръцете, че съм от кръвта на този праведник. И евреите извикаха: кръвта му да бъде върху нас и децата наши. Това е 33-та година. До 70-та година остават колко? 33-та? 8? 38 години. Това техно самопроклятие се изпълни върху главите. Тит разруши Йерусалим и в разрушаването на Йерусалим загинаха повече от 1 милион души. Всички тия, които са викали кръвта му да бъде върху нас, падна кръвта му върху тях. Падна кръвта му върху тях. Разбира се, той умря и за тях, и за децата им. Но те горките казаха кръвта му да бъде и върху децата. И ние знаем какво беше бъдещето на израелския народ след разрушаването на Йерусалим, пръскането им по целия свят, гоненето им от всички държави. Четах една книга, Еврейската жертва. Дали в нея се описва, не помна, че евреите са били гонени из цяла Европа и общо са загинали около 20 милиона евреи. 11 милиона, не, 6 милиона в концлагерите във Втората световна война. В Русия, в Украина, в Италия, в Франция, в Испания. Навсекъде по света са ги преследвали и са ги избивали, докато дойде времето, когато се изпълни писанието да се върнат в обетованата земя. И така, разговарях с един офицер от еврейската армия и той казва, той е български, роден в България, от Ямбол, но евреин по народност. Като четех пророците, казва и там, на орлови крила ще ви върна в земята ви, и си казах, абе как ще ни върне Господ на орлови крила? Сега мен да ме качи на некой орел и да ме закара в... Обаче, когато се качих на самолета от България и пътувах за Израел, Господ ми припомни този стих от писанието. Ето, сега пътуваш на орлови криле и те връщам в Израел. И те връщам в Израел. Думите на Господ няма да се променят. Няма да се променят. И така, кого да ви пусна? Варава. Варава ли пусни? Чист съм от кръвта ви. Данте Алигери в своя роман Ад е поставил Пилат в деветия кръг на Ада и там си мие ръцете в един леген и като ги измие, пада, пак тече кръв от ръцете. Той пак ги мие и те пак са кръвави. Той ги мие, но не може да ги измие.
жена му му казва, че през нощта е сънувала лош сън, да не прави нищо лошо на този празник. Но той го предаде да бъде, и там пише апостол Йоан. И Пилат го предаде да бъде бичуван. Едно изречение. А това бичуване, според Торинската плащаница, са изброили 90 удара по тялото му. Е било с камшик от волски жили, изплетен с парченца натрошени олово, с парченца от натрошена кост на пивол или вол. И тия парченца, като са ударали тялото на Исус, са се впивали в гърба му, в тялото му и са разкъсвали тялото му. И така ние ще разкъсаме хляба така на тия парченца. Разкъсано, целото окървавено и отгоре на това му сложиха и търнен венец на главата, за да му се подиграят. Радвай се, цар юдейски, за да му се подиграят. И това, той търнен венец се пива се търните му в челото, в главата му и цялото му лице, обезобразено това, което Исай в 53 глава нямаше лик, образ, за да видим красотата му, защото целият беше наранен. Заради мен, сестро, и заради теб, братко. Заради мен и заради теб, сестро и братко. Всичко това той изтърпя. И накрая го сложиха там на тълпата, забиха ме пироните. Те не са били пирони като сега, кръгли, тънки, а така наречените цигански ковани пирони, квадратни, забити в ръцете. Обикновено тук ги рисуват по иконите, но е бил проводен тук, за да не се измъкне ръката му. Аз съм свидетел на... Не съм го видял, но разговарях с годеника на едно момиче от Бърно, Моравия, където на Великден, всяка година на Великден му се явяват тук рани, точно тук. Рани на ръцете и рани долу на глезените. Точно там, където са били пироните. Тогава аз не го повярвах. Това може би било около 60-та година. Но като се върнах тук в България, си купих, имах навик да си купувам едни брошури, такива книжки, брошурки, БТА. БТА, в които описваха събитията. И в това БТА прочетах, защото е било около Великден. В света има около 200 души, които точно на Разпети петък им се появяват рани на ръцете и на краката, там където са били пироните на тялото на Господ Исус Христос. И коментаторите казват, може би някой нарочно си правят такива рани на ръцете и краката, а пък други го обясняват, че от силното желание да приличат на Господ Исус Христос, изпадали в екстаз и така се получавали тия рани на ръцете и на краката им. И тогава го повярвах с цялата си сърце и душа, че това момиче от Бърно е имало тия рани на ръцете и на краката си. И Господ го прави, за да видят такива като мене, които не са вярвали, че и днес неговите крака биват наранявани в лицето на неговите деца.
И какво стана по-натам? Изправиха го на кръста и в страшни маки умря и предаде своя дух на своя небесен отец. Търпя до край. Предадоха му оцет, смесен с мирна и елое. И този оцет с мирна и елое са го давали на разпънатите, за да се притъпи болката. Фактически то е било болко успокояващо, но Исус го отказа, защото искаше да изтърпи, да плати цената за моите и вашите грехове. И така, ние тази вечер си спомняме за неговите мъки и за неговите страдания. Нека да излезнат братята. Слава да бъде името ти, Господи Исусе Христе. Вярваме и изповядваме, че където двама и трима са събрани в Твоето име, и Ти си там между нас. И вярваме, че Ти си тук със Твоя Дух. Ние не Те виждаме. Но ако ни отвориш очите като на Корнилий и като на апостол Петър, духовните ни очи и духовното ни зрение, ние ще видим, че Ти си тук посред нас. Че тук посред нас са Твоите ангели. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти, Господи, че си дошъл между нас, които си спомняме за Твоите страдания и за Твоята смърт. И всичко Ти изтърпя това на Голгота заради нас, грешниците, за да можеш да кажеш плес в радостта на Господаря си. Над малко си бил верен, над много ще Те поставя. И за да може да каже евангелист Йоан: а които го приеха, даде им право да се наречат чеда Божии. Господи, благодарим Ти за това право, което си ни дал да се наричаме деца Божии, чеда Божии. Отче святи и праведни, благодарим Ти, че си ни приел, като си погледнал на нас през кръвта на Твоя Син, която се проля на Голгота на кръста, по пътя към Голгота и на самия кръст. Благодарим Ти, че си погледнал на Агнеца Божий, който умря за нас, принесен в жертва за моите грехове и за греховете на моите братя и сестри. И затова Те молим и погледни милостиво към нас, събраните на това място. Помилвай ни и прости греховете ни, Господи. Всички ние сме недостойни, защото така говори Словото Ти. Няма праведен нито един. Само един Ти си праведен, Господи. Всички сме съгрешили и ако се опитаме да се правиме на праведници, ще ни изобличи и съвестта, ще ни изобличиш и Ти, Господи. Но ние Ти благодариме, че Ти умря не за праведните, а за грешниците, за да ни изкупиш от греха, за да ни поставиш наравно в Твоето царство, там да гледаме Твоята слава. И затова сега Те молиме, бъди милостив към нас, пороси ни с Твоята кръв, Исусе, очисти ни, измий ни, и когато пристъпваме към Твоето тяло и Твоята кръв, да не ни изгориш, Господи, защото Божието Слово казва, че Бог е огън, който пояжда. И затова със страх и трепет пристъпваме сега към хляба и към виното.
освети този хляб. Освети този хляб. Освети всички ония, които ще вземат частица от този хляб, който ти преосъществяваш в тяло Христово. Как става това, ние не знаем. Много неща не знаем. Много неща не са известни на човеците. Но вярваме на думите на Божието Слово. Вземете и яжте, това е моето тяло, което се разчупва за мнозина. Това правете за мой спомен. И когато ядете или пиете от тая чаша, ядете това. Моето тяло възвестявате смъртта на Господа. Докъде дойде Той? Чакаме те, Господи, да дойдеш. И докато дойдеш и сме живи на тая земя, ще разчупаме този хляб. Ще пием от тая чаша и ще изповядваме, че това е Твоето тяло. И че това е Твоята кръв. И че това тяло ни прави съпричастници. И ние се причастяваме с тялото и кръвта на Господа Исуса Христа. Слава да бъде името Ти. Господи, разчупвам този хляб, както Ти разчупи хляба пред Твоите ученици. И те моля, освети този хляб. Преосъществи този хляб в Твое тяло. Преосъществи този хляб в Твое тяло. Преосъществи това вино в Твоя кръв. Моля те, Господи, освети всеки, който вземе частица от Твоето тяло и който вземе глътка от Твоята кръв. Освети ни, очисти ни, изцери ни и благослови ни, Господи. Амин. Господи Исусе, вярвам, че взимам частичка от Твоето тяло и приемам тази частичка, за да се приобща към милионите и милиарди Твои чада, които Ти си приел. И наистина Те вече са може би 2000 години са станали милиарди в Твоето небесно царство. И вярвам, че ям Твоето тяло. И вярвам на думите Ти, който яде моето тяло и пие моята кръв. Има вечен живот и аз ще го възкреся в последния ден. И чакам възкресението в последния ден. Благодаря Ти, Господи, че ми позволяваш на мене грешните да вкуся от Твоето тяло. Благодаря Ти. Ти ми и още, брате, и разбавя на братите. И си скрите в Твоето тяло. Исус им отговори и рече: не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. По пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг, някой освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Аз съм живият хляб, слязъл от небето. Който яде този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, как може Той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече: истина и истина ви казвам, ако не ядете плътта ми, плътта на Сина човечески, и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен,
и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец, и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Амин. Господи Исусе, сега пристъпваме към тази чаша и те молиме, преосъществи това вино в твоя кръв. Как става, не знаем, но вярваме, че ти го правиш. И вярваме на това слово, което прочетам. Който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. И затова те молим, преосъществи това вино в твоя кръв. Господи, ти ми даде преди години видение, че когато Куличев се молеше, върху чашата от небето слезна една струйка кръв и се смеси с виното. И както казва Мартин Лютер, заедно с това вино аз пия кръвта на Исус. И заедно с това вино и ние всички, които ще вкусим от тая чаша, пиеме Твоята кръв, да не ни изгориш, Господи, защото си огън пояждаш за недостойните. А кой от нас смее да каже, че е достоен? Защото всички сме недостойни. Но вярваме, че с Твоята кръв и Твоята жертва се удостояваме. Да вземем от Твоето тяло и да пием от Твоята кръв. И благодаря на Твоята жертва на Голгота на кръста. За нас грешните, които вярваме, дръзваме да пием от Твоята кръв. Нека, Господи, тая глътка кръв да мине пред сърцето ми, да го очисти и да го направи жилище на Святата Троица. Аз вярвам, аз знам, Господи, аз чух гласът ти от сърцето ми, когато ми каза, ако мене гониха и теб ще гонят, ако мене оплюха и теб ще оплюят, ако мене убиха и теб ще убият, защото не познаха нито Отца, нито мене. Благодаря ти, Господи, сега пия от Твоята кръв и вярвам, че тя ще отиде и ще измие сърцето ми. Благодаря ти. Ми и ти истинската святова кръв. Вярвам, че това е кръвта на Господи Исус. Господи, вероста си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене. Твоята ръка тежи върху мен. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мира в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха. Мърдят и гноят от моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбах и съвсем се наведох, цял ден ходя натъжен, защото челюстта ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощах и извънредно съм съкрушен. Викам от мъките на сърцето си. Господи, пред Тебе са всичките ми желания и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ми напуснаха, светлината на очите ми и нея няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми и ближните ми стоях надалеч. А които търсят душата ми, турят мрежи и които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден казват,
Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си. И станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор. Защото на Тебе, Господи, се уповавам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох, да не възтържествуват над мене моите врагове. Когато се колебае ногата ми, те се големеят над мене. Близко съм да падна и скръпта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат и ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават. И които ми правят зло за добро, враждуват против мене, където следвам доброто, задето следвам доброто. Не ме оставай, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене, побързай ми на помощ, Господи. Рекох си, ще пазя пътищата си, за да не се греша с езика си. Ще обоздавам устата си, додето нечестивият е пред мене. Бях ням и безгласен и мълчах дори за доброто и скръпта ми си усили. Пламна сърцето ми в мене, огън се разгаря, мислите ми, заговорих с езика си. Кажи ми, Господи, моя край и какво е числото на моите дни, за да зная какъв е векът ми. Ето, ти си ми дал дни, колкото педя, и векът ми е като нищо пред тебе. Наистина, пълна суета е всеки човек, който живее. Наистина, човек ходи като привидение, на празно се лута събира и не знае кому ще се падне то. И сега, какво да очаквам, Господи? Надеждата ми е в тебе. Избави ме от всичките ми беззакония, не ме предавай на безумния за похулване. Станах ням, не си отварям устата, защото ти направи това. Отклони от мене твоите удари, аз изчезвам от твоята поразяваща ръка. Ако чрез изобличение наказваш човека за престъпления, то неговата хубост ще се развали като от молци. Той всеки човек е суетен. Чуй, Господи, молитвата ми и дай ухо на моите вопли. Не бъди безмълвен към моите сълзи, защото съм странник от тебе и пришелец, както и всичките ми отци. Отстъпи от мене, за да мога да се подкрепя преди да замина, да ме няма вече. Амин. Господи, молиме Ти за ония от нас, които са в голямо утеснение. Молиме Ти за Криси, Господи. Молиме Ти за други, които са в това състояние, в което се намира и цар Давид. Молиме Те да ги развържиш, да ги освободиш, да ги изцериш и да ги помилваш. Господи, сега ние станахме съпричастници на Твоята скръп и на Твоята смърт и си спомняме Твоята смърт, докъде дойдеш Ти. Пази ни и занапред, опази вярата ни, да опазиш и душите ни. Господи, за кога дойдеш, живи или покойници, да Те посрещнем в небесата и заедно с Тебе винаги да бъдем. Благодарим Ти, че ни удостои да ядем от Твоето тяло и да пием от Твоята кръв. Направи ни да бъдем едно тяло. Господи, благодаря Ти за това откровение, за този сън, в който видях събрани сме. И се молим, и аз се молим и чувам от небето Твоя глас. Възлюбил съм Ви с вечна любов.
Тези думи да паднат върху всеки един от нас. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, Господи. Амин. Господи, смени се за Твоя народ, за Недялко от Италия. Моля Те, затруднено дишане. Лекарите не дават надежда, но това, което е невъзможно за лекарите, е възможно за Тебе. Защото за Тебе всичко е възможно. Изцери Недялко и дъщеря му Дебора. Смени се на Антония, парализирана. Смени се над Виолета, майка и Господи, с и изцери крака й. И защити ги от магьосници. Мило за Кристина. Изцери я и опази я, Господи, освободи от бесовете и защити майка и Розалия и помогни. Молим Ти за Мариан от Велико Търново да се затвори раната. Молим Ти за нашия брат Владимир, за Кирил. Молим Ти за Петя. Молим Ти за Иванка и Ради от Гърция. Молим Ти за брат Павел и цари гръбначия му стоп, Господи. Молим Ти за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Молим Ти, Господи, за Тервел. Молим Ти за Ели от Герман. Молим Ти за Виолета, за освобождаване от хазарт и дрога. Молим Ти за Красимира, освобождаване от алкохол, цигари. Молим Ти за Снежанка, Ионита и Петко, не знаеме какво е съдбата им. Молим Ти за сестра Любомила, съвършено и освободи. Молим Ти за Петрана от Стара Загора. Молим Ти за Неделин. Молим Ти за Калинка и цари кръвта й. Молим Ти за Анелия, освободи от дух на страх. Молим Ти за Гериин, освободи гръбначния му стълб. Молим Ти за Герган и цари краката му. Молим Ти за Даниел, чупен шести, изпукан седми, прешен. И цари го, Господи. Молим Ти за Димитър и Костадин, обладани. Молим Ти за слав, за спасение. Мило за Христо, от Бургас, Господи, помилвай го. Опитва се да си самоубие. Мило за желязо от Варна, болки и мускули в краката. Мило за Мартин, мултиплена склероза. Мило за Той народ, Господи, помилвай народа ни. Мило за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Мило за Калинка, високо кръвно, пол, задух, немощ, усложнение на лявото ухо и главобол. Милост за Васил и Иво. Милост за Симеон, съпруга на Страфикия. Милост за Борислав от Бозонец. Милост за свещеник Мартин от Добрич. Милост за Бойка Колева. Милост за Десислава. Милост за Митко. Милост за Ирена. Милост за Роман. Милост за Стефан в Германия, болки в костите. Милост за Елизавет, за спасение, освобождение и депресия и безсъние. Милост за Йосиф и Хилда и Зелма в Израел. Смили се над него. Милост за брат Иван от Чурек. Милост за Елена от Сливен. Милост за Милена от Казълнак. Милост за сестра Верка, високо кръвно. Милост за Гинка, внуци и Божидар. Милост за Никола. Милост за Кичка. Мило за Русица, мило за всички тия люди, описани в тия списъци, Господи, Ти ги познаваш. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме. И сега Те молиме за тия бележки един момент. Подкрепете ме в молитва за физическо изцерение. Петя, рак на дебелото черво, Светла, лепкемия, Бонка, рак на гърдата, на всички им предстоят операция следващата седмица да изповядат греховете си. Той, който е донесъл тая бележка, да им каже. Това са Петя, жена, Светла, жена, Понка, жена, да изповядат греховете си. Колко аборта са правили и с колко мъже са блудствали. И ако са блудствали със семейни мъже, непременно да го изповядат. И тогава Господ ще ги изцели. Иначе няма да стане, разберете. Апостол
Вие носите бележки, вие айде да се молим и готово. Апостол Йоан ясно говори. Молете се, Бог ще даде нему или на нея живот. Ако е съгрешила, не за смърт. Но абортът е грех за смърт. Прелюбодейството е грех за смърт. Тия грехове трябва тия болни да ги изповядат, ако искат да бъдат изцелени. Иначе напразно се молим. И напразно ни губите времето. Имам проблем с алкохола. Бойко, Господи, смили се за Бойко и го освободи от алкохола. За изцеление от неуточнено инфекциозно образование. Светла, Господи, молиме те да се спас, Светла. За човеците не установено, но за Тебе установено. Молиме те и цари се спас, Светла, и това образование да изчезне. В името на Исус. Мило за сестра Маргаритка, тя е в болница сега. Господи, молиме те за сестра Маргаритка, тя изповяда греховете си пред брат Димчо. И некои грехове пред мене, и аз вярвам, че тя е изповядала всичките си смъртни грехове, ако има и други, сила и дай да ги изповяда, за да бъде изцерена и върната в живот. За изцерение от синдром на раздразнено черво Силвия. Господи, молиме те за сестра Силвия. И цери дебелото и черво или тънкото черво, не знаем, е раздразнено, има проблеми, болки в коремната област. Аз ти благодаря, Господи, че ти преди толкова много години ми цери има болки в стомашния тракт, ни се казва там коремната област, и ти за един миг измъкна болките и страданията. Мощен и силен си, така да и цериш и Силвия. Докосни се до нея и цери стомаха и цери червата и слава да бъде на името ти, благодарим и ти. А сега, след вечерата, изпяха химн, така да се изправим. Алилуя! Има тук още бележки. Молитва за Естир, за здраве, за освобождение от лоши клетви и от нечисти духове. Господи, извинявайте, че
Моля те, издигам тази дрешка на Естир. Тие лоши клетви да ги да бронираш духа, душата и тялото й. Молите, молиме те да изцериш тялото й, да освободиш духа й. И ако има наследство на обремененост или грехове на отци и праотци, покрий всичко с твоята кръв и моля те, Отче свати и правени, погледни на Естир през кръвта на Исуса и изцери я съвършено. Бронирай я срещу магиосническите духове и върни ги върху главите на магиосниците, за да се покаят, а не я очисти и опази. Благодариме ти, Господи, за Естир, слава да бъде на името ти. Молитва за Димитър, за здраве на зъби и за, крила. Господи, моля те и за тези дрехи, освети ги. И когато бъдат поставени върху тялото на Димитър, и цери зъбите му, и цери тялото му, и закрили го от лъже братя, лъже христи, антихристи, сатанисти и всякакви други слуги на дявола. Всички клетви, прокоби да се върнат върху главите на магиосниците и на сатанистите. Защити го и опази го, Господи, слава Тебе! Молиме Те и за тези дрехи, Господи, освети ги! Не знам, че и са, има ли, нема. Едните знам, че са за Розали и Кристина, другите са за брат Веско, за майка му. Моля Те, Господи, да ги осветиш и когато бъдат поставени върху дрехи, върху телата им, посети ги, Душе Святи, със сила отгоре и пропади всеки болестен, зъл и нечист дух от телата им, от душите им, от духовете им. Духове болестни, зли и нечисти, напускайте телата им, напускайте душите им, напускайте духовете им, напускайте домовете им. Отивайте там, където Бог ви определил място. Знаете къде трябва да отидете. Духове болестни и нечисти, вън от телата им, в името на Исус. Амин. Господи, моля Ти за Твоята рабиня, помилвай я, смили се за нея. Моля Ти за майка и Господи, помилвай я, благослови това семейство. Моля Те, избави ги от злото, избави ги от наследственото обременяване. Избави ги от клетви, магиосничество и други сатанински дела. Разруши делата на сатана в техния дом. Разруши делата на сатана в живота им. Освободи ги, изцери ги и помилвай ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Амин. Вижте сега, не мога да се моля за хора, които не знам какви са. Ако са обладани от нечисти духове и аз се моля за тях, тия духове идват върху мен. Ако не са вярващи. Ама вярващи са. Ако не са вярващи. А преди това ви казах. На Господната вечера не дейте да носи дрехове, а дрехи. Не дейте да идвате да се моли. На Господната вечера не дейте. Господи, издигам тия дрехи да ги осветиш, за да бъдат за изцерение, за благословение и спасение на тия, които ги притежават. Освети човеците, освети и дрехите. Амин. Има три духа, които атакуват християните. Единият дух се нарича дух на смърт. И този демон плаши хората, сега ще умреш, утре ще умреш, други ден ще умреш. И почва да контролира хората. Дух на смърт. Другият дух е дух на Изавел. Особено между сестрите. Голямо желание е да контролират хората. Да контролира майка си, да контролира детето си, да контролира мъжа си. Дух на контрол. Дух на Изавел. Дух на Изавел. И има още един дух, сатанински, който влияе в света. Дух на величие. Да се правим на по-големи, от които сме. Нали? Да се показваме, че сме пророци, да се покажаме, че сме големи евангелизатори, да се покажаме, че сме големи проповедници, да се покажаме, че сме големи служители.
Тоя дух на величие води до падение. Духа на Изавел води до падение. Духа на смъртта, кога повярваш, и той води към болести и страдания. Не ги вярвайте, смирете се пред Господа и Господ ще ви въздигне. И да чуеме сега какво Божието Слово говори и да го приемеме. Да го приемеме. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса, нему слава во веки веков. Амин. А дух на Изавел, дух на смърт, дух на величие и на гордост, напуснете това събрание. Амин. Освободете този народ. Амин. Отивайте там, където Бог ви определил място. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. За духовете. Духовете, за които се молихме. На Изавел, на гордост и на всякакви други духове, виждам катюши, които стрелят. А искам да ви предупреда, в сряда събранията се прекратяват. В сряда идват 3-4 души, не си заслужава нито да сплащаме, нито 3-4 души, 5 души, нали? Не може. Хората са на работа, няма да може да идваме в сряда. А, кажи, брат Христос. За Естир, като се молеше, виждам видение като нарисувана картинка. Един облак такъв черно-сив и от него падат едни едри капки надолу. Това виждам, това казвам. Бог да запази Естир. Да я запази. Не мога да кажа какъв е този черен облак. Явно над нея има някаква опасност. Добре. Друг има ли? Някакво откровение. Ако няма, то нови срещи. Сряда няма да има събрание.